Здравейте в Влогмас номер 1. Сега първо ще ви се представя. Аз съм Мима. Някой може да ме познават от TikTok, тъй като там качвам най-тъпите видеа на планетата, които могат да съществуват, но това няма значение. И аз искам да ви кажа, че много обичам да гледам Влогмас, но вече не се снима, вече хората не снимат. А и плюс това, аз не съм някаква супер известната блогърка, дори в момента вече ръката ми трепери. Не знам също как се справят тия влогъри, както да е. Ох, чакайте да си подпра ръката. И в момента снимам с старата ми камера Sony. И сега, ако се чудите защо зад мене е пълна кочена, защо изглеждам ето по този начин, не съм в най-добрия си вид, но поне имам гланц, той ми е в джобчето, използвам този на Нивея, много го харесвам, с боровинка, поне придава някакъв цвят на устните и ги хидратира, което е страхотно. И в момента дори нямам представа дали се виждам на камерата, така че ето така, това е камерката ми Sony. Днес е 1 декември, хората украсяват елхички, коледно настроение, а аз подреждам гардероб, защото си сменихме гардероба и сме с нов гардероб и най-накрая вече го сглобиха и аз вече мога да подредя дрехите. Това ми е най-омразното. Буквално до вчера не знаех къде ми е бельото, в смисъл ровичках в някакви турби да се намеря дрехи и каквото ми е нужно. Не знаех нищо къде, дори чорапите не знаех къде са ми, изобщо пълна кочена. Сега е още по-голяма кочена, ама се надявам днеска да я приключа тая кочена и всичко да се нормализира и да влезе в ред. Това е най-тъпия влог, който може да съществува, така че ако обичате някакви скучни влогчета, това е Влогмас. Ако искате да разберете моите скучни влогмаси и изобщо моите скучни дни, ви приканвам да се абонирате за мен и да може да виждате и да получавате известия, когато кача някой тъп влог. Сега ще ви покажа гардероба. Той е огромен. Аз буквално на снимката, когато го видях, буквално си мислех, че не е толкова голям, но той е доста голям. Ето го как изглежда. И искам да ви кажа, че ако пита някой отвътре как изглежда, ето така. Това е моята част, а другата част ще бъде на мъжът ми. Ето, до тук съм стигнала. Подредила съм някакви дрехи. Вау! Не мога да повярвам. Не мога. И сега, ако някой попита откъде е гардероба, той е от Виденов. И знам, че много хора са недоволни от Виденов, но аз за първи път купувам мебел, и то такава голяма мебел от Виденов. Беше на страхотна цена и просто беше доста изкушаващо този гардероб. Плюс тази спалня, плюс тези нощни шкафчета. Уникално. За 700 и няколко лева, мисля, че беше, ако не се лъжа. И просто аз се изкуших. Тези, които имат проблеми с Виденов защото може би се сглобяват сами мебелите. Ние си поръчахме от Виденов да ни ги сглобят, когато ги доставят, така че един човек дойде, сглоби всичко, нямаше никакви проблеми. Не е най-доброто качество на гардероба, нали? Не е така масивен някакъв. Ще видим колко ще издържи. Все пак няма да го блъскаме и да играем върху него, нали, да скачаме. Все пак го използваме за дрехи. Напишете в коментарите някой дали е доволен или не е доволен от Виденов. Аз все още не мога да кажа. За сега съм доволна, няма проблеми. Така че аз обичам да пазарувам промоцийки. Това беше доста изгодно, така че да. Виденов, обичам те за сега. Нямам никакви проблеми с Виденов. Но без да се обяснявам толкова много, вече започвам да подреждам тези дрехи, защото просто буквално мене чака ужас.
Сега в момента си почивам, пия си кафенце и да ми дойде музата да продължа да подреждам гардероба. Ужас! Просто хора, това е най-гадното и омразно нещо, което може да съществува, е да подреждаш гардероб. Ей, това нещо ми остана, е тая купчина и сега искам просто да я махна. Значи в този влогмас нищо коледно не видяхте, но това е моят истински влогмас. Това е моят живот. Какво да правиш? Това е нищо коледно няма. Не знам кога ще изкарам коледните краси, елхата, но трябва първо да си оправя стаята и тогава. И искам да ви кажа едно нещо също, че когато подреждате една стая, друга стая става кочена. Така че не знам кога ще приключа. Просто нямам представа да не би случайно целият ми влогмас да е подреждане. И за да не е само подреждани и простоти да говоря, сега ще ви покажа, че тук открих коледните кълъвки за възглавнички. Сега ще ви ги покажа. Ето тук е една зелена. Мисля, че тя е от Пепко. Ето тази червена на звездички с... Как се наричаха това? Помпончета ли? Какво беше? Много е тази също. Тази ми е любима на снежинки. Много е хубавичка. Тази е същата като червената. Ето. Тази. Тя е доста интересна. Половината е пухче. Тази също е страхотна. На камера няма как да се види, но има някакви така брокатени звездички, но на камера не се виждат. Ето тази също. Тази също има някакви брокатени частички. Не знам дали се вижда на камера. И тази. Тая не е коледна дори, но е пухена. Това са коледните ми кълъвки. И така, хора, не остана нищо друго, освен да ви покажа подредения си гардероб. Най-накрая. Най-накрая го подредих. Колко е часа сега? Колко е часа? О, 5 без 10 е, така че да, супер е. Горе съм си подредила панталончета за сега. Тук са ми тениски. Оставила съм си малко тениски, защото в момента не е никакъв сезон на тениски, ама да има там всеки случай. Тук са ми всички потничета. Тук са ми всички жилетки. Значи аз съм направила така, че максимално съм почистила дрехите си и съм оставила само тези, които нося. Тук долу са ми зимните дрехи, не знам дали виждате, зимните ми дрехи. Тук най-отзад са ми най-дебелите блузи, които имам. Тук са ми всички блузи, които са тип поло. Тук са всички така, как да ви кажа, не са много дебели. Средно ниво на тънкост, не са много дебели тези блузки. Тук са ми дънките, които нося. Тук имам две шапки, но отдолу са всички полички, които имам, а отзад са ми анцузи и такива работи. Най-отдолу са ми дрехите за вкъщи, суичари, бузи, такива простоти и хавлията ми за къпани. Сега в момента не знам къде да я сложа. И това е като цяло подредбата ми. Да. И горе-долу съм се постарала по цвят, нали, да подредя. И това е, хора. Това е. Пишете в коментарите колко е тъп влога от 1 до 1000. Така, хора, за финал искам да ви кажа, че може да цъкнете един коментар с елхичка, защото нали е влогмас, но нищо коледно няма в този влог, но се надяваме, че по-нататък в влоговете ще има коледни неща и ви приветствам, абонирайте се, ако искате да гледате най-тъпите влогове на света. Аз съм човека, просто не пропускайте да гледате моите тъпи видеа. Ай, чао! Целувки!